казвам здравей и добре дошъл на нашия добър приятел на предаването. Станимир Жеков е тук. Добро утро на вас и на вашите зрители. Здравейте, господин Жеков. Той е специалист в хранителни добавки, здравословно хранене, здравословен начин на живот и винаги може да ни даде много добри съвети. Обикновено сезонно се обръщаме така към господин Жеков, когато се сменя сезона, защото това е един много важен период. Нали така, господин Жеков? Важни ли са преходните периоди за човешкия организъм и как? Да, те са особени и по принцип целият живот е важен, но тези периоди са особени. В този период, който е в момента и на пролет, човек влиза в леко негативно състояние, ако мога така да се изразя. В този период сега, между есента и настъпващата зима, обикновено започва да се проявяват депресивни състояния и особено болки в ставите. Така че ако сте в депресивно състояние в този момент, това е нещо нормално. И ако имате болки в ставите, пак е нещо нормално. Но това се получава при хора на малко по-голяма възраст. Но и... За всичко слиза възрастта обаче. Слиза, да, тъкмо това ще да кажа. Дори и млади момчета и момичета могат да влязат в депресивни състояния сега. Но това е свързано с смяната на сезоните. Има по-малко слънчеви часове, повече влага и сега този дъжд, който се изля в продължение на половин месец, допълнително допринесе за това негативно състояние на много от нас. Да, в тези преходни периоди за какво се подготвя организма ни и с какво сме ощетени от това, че заради климатичните промени тези преходни периоди са все по-кратки и даже напълно изчезват. Необходими ли са те на организма? Тъй като ние живеем и сме родени и генетично сме създадени да живеем в място, където има 4 сезона, да. Докато това се промени, докато се измени нашия биологичен часовник, винаги ще имаме някакви проблеми. Някой повече, някой по-малко, други въобще няма да го усещат, но пък има хора, които го усещат много. Така че тази рязка промяна на времето, ето сега, например, днеска и като идвах насам, термометър в колата им показваше 18-19 градуса, което абсолютно не е нормално. Как да реагира тялото и на това състояние. По принцип това води до забавяне на обмяната на веществата, до объркване, до ментален стрес, до нежелание за умствена и физическа работа и въобще може да се достигне до някакъв срив, който се случва рядко, но честно казано доста хора са на ръба в момента. Идват ли такива хора при теб? Аз, ако може да мина на ти наистина, да, разбира се. Добри вече колеги може да се наречем. Идват ли в момента много хора с такива проблеми и състояния, които описваш? Да, всеки ден. Всеки ден това се случва, както казах, в началото на есента, когато слънцето е по-малко за по-кратко време на небосклона, когато има по-тъмни часове, когато има дъжд особено, това навежда на такива меланхолични състояния, които те се преодоляват лесно, но човек просто трябва да се хване в ръце и да излезе от това състояние. Ще поговорим за начините, но с какви симптоми идват те? Какви оплаквания? От какво се оплакват? Не мога да спя, не искам да работя, не мога да помня, не ми върви работата, скарах се с колегите и така нататък. Лоши настроения. Лоши настроения, да, но нормално, нали, в този период на годината е така. Да, можем да си го обясним наистина, както каза ти, с по-малко слънчева светлина, с може би и с по-малко
движение, обаче, защото ето заради този дъжд, който спомена, който беше тази година много продължителен и той продължава този дъждовен период, като че ли останахме по-дълго затворени. Това пък как ни въздейства това, че по-малко разходки, по-малко движение? Ами по-малко разходки, по-малко движение, по-малко кислород в кръвта, по-малко кислород в мозъка, повече депресии, повече забравяне и така нататък. Вие знаете, че всеки от нас знае, че дишането е много важен, правилното дишане е много важен момент в излизането от такива състояния. Всички култури, азиатски, европейски и въобще всички култури, които имат идея по въпроса, предлагат правилно дишане. Това са йоги системи, това са и европейски езотерики и така нататък. Навсякъде се говори за дълбоко дишане. Има една българска система, за която в момента няма време да говорим, но тя е много ценна. Там има вдишване, задържане, издишване, вдишване, задържане, издишване и така. И това много помага. Между другото, наситите ли тялото с кислород, кръвта с кислород, нещата стават по-леки. Да, но ние почти не се замисляме за това, най-малко пък как дишаме и дали дишаме правилно. Всъщност, за това за първи път, като че ли повече се обърна внимание по време на пандемията от COVID и тогава се опитвахме така да дишаме в морската градина с специални упражнения. Точно така. Но това дишане, да речем, че е лечебно дишане. Докато осъзнатото дишане, когато човек осъзнае защо диша и как трябва да диша, там помощта е комплексна. Няма да е само върху белия дроб. Така че има литература по въпроса. Колкото повече хора се научат да дишат осъзнато, толкова по-малко болести и толкова повече здраве. Факт. Толкова ли е вълшебно наистина дишането? Защото действително, пак казвам, и тогава по време на пандемията и след това, когато аз дори пък не знаех, че има и българска система много стара, за дишане. Какво препоръчва тя и как въздейства на организма, освен че обогатява с кислород, защото се оказва, че то само с дишане можем да лекуваме и болести, че даже и депресии. Точно така. Кислородът, като кислород, когато кръвта се насити с кислород, първо на физическо ниво се премахват възпаленията. Вие знаете, че липсата на кислород води до по-големи възпаления. Липсата на кислород води до неправилна работа на сърцето, на кръвоносната система, на мозъка. Исхемичният инсулт, да речеме, е тотална липса на кислород в мозъка, в участък от мозъка. Ето, това е жив пример. Ако доставяме достатъчно количество кислород в мозъка, ние сме свежи, имаме сила, имаме енергия. Цялото движение, всички механизми на пренос на енергия и хранителни вещества става чрез кислорода, с кръвта и посредством кислорода. Пример. Вие знаете, че всеки е чувал за Белмекен. Когато нашите спортисти се качат там, на Белмекен, какво се случва? Следствие на нуждата от повече кислород, тялото създава повече кръвни телца, червени кръвни телца, които носят повече кислород. И когато се насити до голяма степен кръвта и създаде повече кръвни телца, когато те се върнат в низините, да речем в Бургас, те вече имат много голям капацитет. Това е така наречения кръвен допинг. Но в България, понеже имаме уникални природни дадености, не се налага това да се прави. В страните, където няма такива дадености и да речем състезателят е по-беден и не може да се позволи да дойде на Белмекен, какво се прави? Взимат му кръв, складирате, след което преди тежко физическо натоварване или някакъв старт, му я слагат и така той получава повече кислород, кръвен допинг и да речем е по-добър, но той е забранен вече.
този начин е забранен. И много интересно е наистина въздействието на дишането. Може ли да кажем някои простички упражнения? Няма как да ги покажем, разбира се, сега, но примерно какво представлява, ето, ти го нарече осъзнатото дишане и лечебното дишане. Какво представляват упражненията? Трудни ли са и можем ли да се научим да ги практикуваме? Къде може да ги открием? Освен, примерно, на консултация при Станимир Жеков. Значи, осъзнатото дишане е състояние, в което човек осъзнава, че е малко по-специално същество, а не просто една купчина от кожа, кости и така нататък. Когато човек се поема въздух, трябва да знае, че трябва да осъзнае, че е част от всичко и поема част от всичкото в себе си. Лесно е, само че трябва някой ден да седнете и да осъзнаете, че сме част от едно голямо създание. Част от всичкото. Тогава въздуха, ние сме част от всичкото и въздуха е част от нас, така че кислорода е част от нас. Така че поемайки го, ние поемаме част от невероятното грамадно творение. И това насища с здраве, енергия, бодрост и така нататък. Знаете ли, че човека е единственото същество на планетата, който може да се лекува със мисъл? Ако решите, че не сте болен, няма да бъдете болен. Това животните не могат да го направят, докато човека може. Така че осъзнатото съществуване води до повече здраве и така нататък. Нашите деди са го знаели, само че ние сме го забравили. Сега и ще го забравим все повече и повече в този материален век. Защото се отдалечаваме от природата ли? Ами отдалечаваме се от природата, ако наречем създателя природа, отдалечаваме се от него. И започваме да живеем не според неговата воля, според нашата, което е влизаме в езотерична тема, но когато човек живее според своята воля, в общи линии хората не познаваме много истината. Така че по-добре нека да се отдадем нека да се почувстваме част от всичко. По този начин ще бъдем по-здрави, няма да има депресии, ще има по-малко болести, по-малко ядосванки, по-малко зациклени и така нататък. Всичко е правилно, което се случва. Просто трябва да решим, че е така. А това става с дишането, между другото. И не само, доколкото слушам всичко, което ни разказваш, наистина и с една осъзната духовност, за което много ти благодаря, защото ти казваш, навлизаме в езотерични теми, но напоследък съвременният човек, като че ли така му се налага все повече да се замисля над това, че всичко това е едно цяло и ние няма как да лекуваме организма си, без да лекуваме духа си. Абсолютно. Духът, който ни е даден, е най-великото нещо, което може да ни се случи въобще. Душата и тялото се подчиняват на духа. Ако ние изгоним духа и кажем, не, аз правя каквото си искам, това е, аз решавам в живота си, тук на земята, аз решавам какво ще правя, аз решавам да не обичам, аз решавам да не съграждам, аз решавам да мрази и така нататък. Това води до болести. Гаранция, 100% гаранция. Но ако човек се обърне към всичкото и осъзнае, че човекомравката е част от всичко, от едно велико творение, тогава разбира се, човек трябва да мине през страдание, но тогава няма болести, всичко става по-леко. Човек има една осъзната светлина и върви и всичко е наред. Благодаря ти, че наистина насочи фокуса върху това, особено и в момента, когато пък като християни трябва да си спомним, че сме по време на пости. Не всеки спира да яде месо, но пък ето в този един период можем да се обърнем именно към духа си, към това, което правим или не правим, именно към това смирение, именно към това връщане към Създателя, към Бог.
Така че много е хубаво, че говорим за това, но се връщам така и към по-прагматичните теми, свързани именно, ето, да кажем, с постите. Защо точно в този сезон, по това време, така, религията, вярата, християнството, разбира се, на първо място свързано с Бога, но в този момент полезни ли са постите и трябва ли да ги приложим като хранене вече в случая? Постите винаги са полезни и трябва да се правят по-често, отколкото християнската религия препоръчва, ако питате мен. Колкото по-малко месо употребява човека, толкова по-здрав и по-щастлив ще бъде. Месото е тежка храна. Освен той, месото е обременено с много лекарства, с много антибиотици, с много консерванти и така нататък, така нататък. Месото сега няма нищо общо с месото преди, да речеме, преди да влезем преди време. Да, казват дори, че това месо, което ядем сега, води до тази антибиотична резистентност, която в момента се очаква да бъде най-големия бич върху човечеството, да умират много хора от това. Съвет, препоръка от мен, която противоречи на спортния дух. Яжте по-малко месо, яжте повече плодове и зеленчуци. Това дава повече здраве. Особено повече здраве на стави, сухожилия, връзки и така нататък. Месото уврежда ставите. То подкиселява, месото е кисел продукт, създава възпаление и тялото губи кислород. Употребявайки месо, тялото губи кислород. Това не се отнася за употребата на животински продукти. Тоест, може да се употребява кисело мляко, може да се употребяват сирена, кашкавали, които са що горе правилно направени. Що горе правилно направени. И според мен това е предпоставка човек да бъде по-здрав, по-силен и да дава по-малко пари за лекарства въобще. Да спрем ли обаче напълно месото? То не, че за съжаление, примерно за мен не е възможно. Но се старая да консумирам колкото може по-рядко. Тоест, колко е допустимо и кои меса да подбираме? Да не обидя някое животно, но спрете пилешкото. Нали? Това месо е много обременено. Значи дори по-добре свинско, отколкото пилешко. Така мисля аз, но моето мнение е миродавно. Ако питате някой производител на пилешко месо, той ще ви каже друго. Разбира се. Ако питате някой производител на телешко месо, той ще ви каже, че свинското месо никак не е добре. Но за мен пилешкото месо е неподходящо в момента. Може би именно заради всички тези токсини, с които храната... Много е обременено с естрогенови продукти. Следствие на употреба на пилешко месо, млади деца, малки деца, момичета стават жени и малки момчета стават пухкави като момичета. Това е следствие на голямо стражение на естрогени. И най-големия риск е пилешкото. За мен да, но както казах, моето мнение просто е мое мнение. То не е. Твоето мнение, разбира се, е основано и на работата ти, на ежедневния ти опит и твоите наблюдения, така че то не е това, което виждам. Така празно мнение. Червеното месо от друга страна, то пък е много подкиселява. То е с много голямо стражение на аминокиселинен профил, което подкиселява много тялото. То не се препоръчва при много заболявания. И въобще яще рядко месо, да речем един път, два пъти седмично. Един път, два пъти е много даже. Аз явно добре в такъв случай се справям, защото по-често от един път седмично още по-добре се старая да не допускам това, макар че не мога без. За рибата също започва да се говорят все по-лоши неща. Именно като отравяния, и месото на рибата е натоварено с различни токсини. Световния океан е пълен с пластмаса. Сега като идвах насам,
видях една реклама на омега-3 масни киселини, една огромна реклама, която се набива, тя се вижда, Да. омега-3 масни киселини и отгоре точно пише дива риба. Това никога няма да го повярвам. Никога. По принцип няма как да бъде уловена толкова много дива риба, от нея да бъде извлечено толкова много омега-3. Да се употребява промишлено за целия свят, да се произвежда промишлено за целия свят. Тази риба, от която е направена тази омега, от която е синтезирана направена тази омега, 100% за мен. 100% се отглежда в изкуствени условия и се храни с храни, които са също обременени вече. Така че достигаме до там, че дори рибата, която беше някаква опора на месояците като цяло. Да, и за здравословно хранене. Да, дори рибата започва да губи вече ореола си на хубава храна. На здравословна храна. Точно така. Но неминуемо стигаме обаче до въпроса, в крайна сметка, какво да ядем. Да, ти каза повече плодове и зеленчуци. Те също крият рискове, но... Да, но все пак най-малко. Да. Най-малко, особено плодовете. Вижте, един плод е... Дървото и растенията, те филтрират до голяма степен всичко това, което... От човешката дейност. От човешката дейност. Пестициди. Особено плодовете, които зреят по-бавно, като ябълки, круши и така нататък. Кайси и праскови и така. Освен това, те са озрели на слънчева светлина, което до голяма степен ги прави по-ценни от всичко към момента. Но надали човечеството ще може да се храни само с плодове. Ние ще продължаваме да употребяваме месо, местни продукти, ще продължаваме да употребяваме ферментирали животински продукти, кашкавали, сирене и такива неща, но това трябва да бъде по-малко и нарядко. Наблягайте повече на растителна храна. Все още докато може да се намери някаква. След като вече не може да се намери, това ще се случи рано или късно, всичко ще бъде синтетика, тогава вече каквото стане. Да, защото наистина това отива в сферата на футуризма и на бъдещето, но все пак ти вероятно си се опитал да разсъждаваш на тази тема. Как ще живеят нашите поколения тогава? Какво ще ядат? И дали пък човешкият организъм не се адаптира по някакъв начин? Да вземем пък, дали няма да се превърнем като скорпионите, те всичко понасят и радиация и всичко. Така, ще ставаме ли все по-оцеляващи, променя ли се, адаптира ли се човешки? Разбира се, ако сега, в този момент, човек, който е живял преди 150 години, употребява нашата храна, ще се разболее много тежко. Да. Ще има тежко увреждане на бъбреците на черния дроб. Така че човек се адаптира. Човешко тяло уникална машина, да. Биологична машина, която се адаптира към всичко. Така че просто това се случва много бързо. Тази хранителна революция, която започна преди около 200 години в Англия, в света, първо в Англия, после в света, 200 години са много кратък период за адаптация на човешкото тяло. А тя как започна? Каква е тази хранителна революция? Хранителната революция е в общи линии следното нещо. Тъй като Англия е много тогава тя се индустриализира, тази държава, и хората, населението получава все по-добро и повече и по-голямо заплащане. Освен това, Англия е една държава, която е колонизирала половината свят и тя е богата. Тъй като населението е богато, иска повече и повече. И трябва да се произвежда. С желанието си за повече започва да се произвеждат храни, които се произвеждат по неестествен начин. И именно тази хранителна революция довежда до голямото консуматорство, довежда до
до некачествени храни и стоки за масова употреба и така нататък. Така че, ето примерно, да речем, ако преди години, когато България не беше в състояние, когато бяхме по-бедни, човек си купува, да речем, потник, примерно, който е истински от памук. Да. И си купува един потник и го има няколко месеца. И го пере, и си го закърпва и така нататък, както и с чорапите. Сега в момента, докато тениската може да се разнищи, той хвърля и купува нова. Тя няма как да бъде направена от памук. Да. За да бъде ефтина. Точно така, както и храната. Тъкмо, да. Много е хубав пример, който даваш за потника. Аз пък се сещам, че аз живях в Англия преди около 20 години и наистина след време разбрах защо от моите 52 заветни килограма, с които си държа винаги, изведнъж станах 64 килограма, като не ядях толкова много. Но храната беше шок за мен. Истински шок. Аз идвах наистина от една бедна, тук социалистическа държава, значи не са били 20 повече години, от една бедна държава, в която се ядеше все още чиста храна. Да. И изведнъж на английската храна, действително организма ми изпадна в шок. Точно така, но човек се адаптира. Ако беше останал в Англия дълго време, окей, в началото имаме един такъв шокиращ момент, след това нещата се оправят така. Защото тялото, то се познава неговата хомеостаза, смисъл в неговото равновесие. Така че интересни са, наистина са, много са интересни тези процеси, но се връщаме към тази адаптация, която тук говорим наистина за много дългосрочна адаптация, за тази, която ние сега трябва да направим за зимата, за зимния сезон. Храната, която ядем, е все по-бедна и освен нали, че е все по-токсична, по-бедна на съставките, които можем да получим от нея. Какво започва да липсва все повече в храната ни, което пък можем да си набавим с хранителни добавки. Така е. Храната е все по-бедна и все по-празна. И е хубаво, не че аз се занимавам с това, не правя реклама, хубаво е да се употребяват стандартни витаминно минерални комплекси. Хората, които са натварени повече физически и повече психически, е добре да употребяват по-специални витаминно минерални комплекси, които съдържат повече вещества. Относно прехода от лятото към зимата, към есента и есента към зимата. Есен почти нямаше. То няма. Да. Е добре да употребявайте така наречените адаптогени. В общи линии адаптогените са вещества, които са така наречените женшиноиди. Това са сибирски женшен, т.е. нарича елеутеро, мога го срещнете като елеутерокок, индийски женшен, който може да го срещнете като ашваганда, и панакс, който може да срещнете, това е китайският стандартен женшен. Има и други женшиноиди, които са корейски, американски и така нататък, но те в общи линии, всичките, работят като адаптиращи вещества. Как ни въздействат? Точно. Много точен въпрос. Действат добре на физическото състояние. Човек има повече сила, повече енергия. Тялото почва да усвоява повече кислород, за което говорихме. Да. И действат и на ментално ниво. Тук вече по темата ни за зимната депресия и тревожност. Действат и на ментално ниво. Получава се така, че употребявайки такива адаптогени, човек по-лесно и по-бързо се адаптира към всякакъв вид стрес, психически и физически. Действието на тези женшиноиди е сходно и всички работят горе-долу по един и същи начин. Някои са повече енергетици, други са повече ментални стимулатори, но в общи линии, дори да не се направи комбинация от тях, употребявайки най-обикновен сибирски женшен, като елеутеро, така е в търговската мрежа, или като сибирски женшен, няма значение, дори само от един вид, пак ще се чувствате по-добре. Пак ще си помогнем на организма. В комбинация с витаминно-минералния комплекс. Обикновено хубавите витаминно-минерални комплекси съдържат в себе си
такива женшиноиди. И плюс какви витамини и минерали също са ни задължителни сега преди зимата? Задължително всички познати антиоксиданти. А, Е, Д, С. Като витамин С поне 1 грам дневно. Ако сте пушач или употребявате лоши храни, може и 2, дори 3. Ако изпаднете в болестно състояние, 3 грама твърдо дневно. В продължение на няколко дни, да речем 2-3 дни, но не повече. 3 грама... 2-3 дни правим като терапия. Терапия, да, ударна. С витамин С, да, ударна терапия. 3 грама дневно, не се плашете от грамажа. 3 грама са добра доза. Особено ако попаднете на синтетичен витамин С, 3 грама е добре. Ако е естествен, 3 грама е така пределна доза. Но те се различават. Ако си купите 100 таблетки витамин С и са неестествено тежки в кутията, той е синтетичен. Ако са по-лекички така на усещане, трябва да знаете, че той е от билкови екстракти. Само по това ли да го различим? Не пише ли? Можем ли да се доверим? То наистина толкова видове вече има. Лошото е, че много производители не споменават, че даден продукт е синтетика или... Да. Но те работят и синтетиката работи добре. Да. Не се упоменава дали е синтетика или е натурален, но или пък може да бъде упоменат като натурален, той да е синтетичен. Можем ли да употребим ампули витамин С? Те са по-силни. Може, да, разбира се, но за тази ударна тридневна терапия. Разбира се. Да, във всяка вид. И от новите антиоксиданти също. PQQ, това е витамин B14, той е 20 000 пъти по-мощен от витамин С. Това е много мощен антиоксидант. B14. Да, той се обозначава като П латинско, QQ 2 пъти. Много мощен антиоксидант. Също коензим 10, изключително мощен антиоксидант. Той подпомага работата на сърцето много. Той съдържа най-много в сърцето. Макар, че сега излезаха едни публикации, че не е това, което е, но от моята практика знам, че който употребява коензим с някаква мазна храна, да речем с омега-3, работи много добре, като той е много мощен антиоксидант. При болестни състояния, депресивни състояния, употребявайки коензим 10, винаги е добре. Малко е скъп, но винаги е добре. Да, защото тук не говорим, че трябва да ги употребяваме постоянно, перманентно, нали така? Случай, да, при нужда, сега в тези периоди. Да, в определени периоди и за определена нужда на организма ни. Точно така. Как да ги прилагаме наистина? Как е най-добре? Според някакъв проблем, според сезона, да ги редуваме ли? Това, което изговорихме до момента, го правете от края на октомври до към Коледа, да речем до декември. След това пак на пролет. Да. И по този начин ние се подготвяме всъщност за истинската тежката зима, защото тя вече идва след декември. Тя идва януари, февруари. Да. Тогава идват обикновено и грипа, и тежките вируси. Ако изпаднете в състояние на болестно състояние, тогава отново грамадни дози, големи дози витамин С, големи дози антиоксиданти, А и Д и евентуално евентуално да речем малко повече B3. Витамин B3 като ниацин или ниацинамид действа много добре в такива състояния. Особено ако не е така наречения flash free. Ако е обикновения ниацин, работи много добре. Той загрява тялото, кръвоснабдява цялата периферия, получавате повече кислород и се лекувате по-добре. Надявам се нашите зрители и нашата аудитория да си записват, защото чак толкова. Вече аз лично трудно се ориентирам. Предлагат се наистина много неща, предлагат се по различен начин, в различни комбинации. Хубаво е наистина да си имаме записани за различните случаи. Ето това е, когато тръгнем да се разболяваме. Нещо много важно, точно в този сезон, когато ни нападне вирус, и това е една схема, която може да приложим. Тоест, повтарям, ударни количества витамин С, големи количества витамин С, по 3. Да, до 3. До
3 мг на ден. Грама. Грама, да. След това антиоксиданти, някакъв антиоксидант и B3. B3, ниацин. Ниацин. Това е комбинацията, която може да ни помогне много бързо да не стигаме до антибиотици. Това е вече дано никой не стига до антибиотици, но ако състоянието ви се влоши, не разчитайте само на хранителни добавки. Вземете лекарства, за да може да не се влошават нещата. Да няма ескалация на болестта. Много е хубаво това наистина да го подчертаем, че хранителните добавки просто подпомагат организма, помагат му много да се справи сам. Така че да не очакват хората, че ако са в по-тежко състояние. Да. И е много важно, пак казваме, да се действа веднага при разболяване, докато... Започне ли да ви става, както казваше баба ми, да ви кърши, започвайте да вземете мерки. Няма безмислено да се разболявате. Точно така. Много, много важно е това човек да реагира бързо и правилно. Това е при разболяване. Как по друг начин можем да засилим имунната система, именно пак в подготовка за този сезон? Това е много хубав въпрос, защото излезем от сферата на добавките. Направете така, че как да се подготвим? Да, направете така, че и то непрекъснато. Направете така, че да поемате повече кислород, както казахме, дишане. Тоест, да го обясним, повече разходки на открито. Точно, лек спорт в никакъв случай е тежък. Тежкият спорт съсипва имунитета, защото тялото търси ресурси да може да се възстановява и това пречи. Но умерен спорт, умерена физическа работа, от умерена до леко натоварена физическа работа, но в никакъв случай самоубийствени мисии. Разходки. Ние сме... Бургас е уникално място. Имаме морска градина, която използвайте тази морска градина, разходки с бързо ходене, пийте гореща вода, 2-3 чаши на ден. Горещата вода поддържа обмяната на веществата бърза, подпомага тимусната жлеза, която произвежда повече имунитет. Как трябва да се пие обаче горещата вода? Преди хранене нещо трябва ли специално? Или нагладно трябва да бъде? Сутрин, на обяд и в късна следобед по една гореща вода. Освен, че горещата вода поддържа обмяната бърза и има загуба на килограми, загуба на мазнинки, тя подпомага добрия сън. Странно, но факт. Така че пийте гореща вода. Този, който не е свикнал, може да сложи малко лимон в горещата вода и така тя става по-приятна за пиене, макар че горещата вода, тя сама по себе си е приятна за пиене. Особено зимата, така да те сгрее. При болестно състояние пийте гореща вода. Тя затопля и токсините излизат чрез изпотяване. Пийте гореща вода и се изпотявате. Бабашка рецепта обаче работи много. Да, тези всъщност модерни добавки и начини са направени така, че да ни връщат пак наистина към силите на нашия организъм и към тези бабешки методи, както едно време сме се лекували. Много е важно наистина да го запомним това. Много повече разходки на открито и пак се връщаме упражнения за дишане. Тоест, съчетавайки го с една разходка, без кой знае колко да му обръщаме внимание, можем да дишаме дълбоко и така да подпомогнем организма. Дишайте дълбоко и да наблюдавайте всичко около себе, всичко е красиво. Дишайте дълбоко и представете си, че всяка глътка въздух, която вдишвате, е създадена за вас. Това ликува, странно, но наистина е така. Трябва да се пренастройваме към това странно, защото има неща, които не можем да си обясним, но които действат. Връщам се към темата за зимната тревожност и депресия. Говорихме вече за това, кои са причините, какви са симптомите, как реагираме.
Има ли хранителни добавки обаче, които могат да ни подпомогнат да се справим с тези състояния, които можем да си взимаме почти постоянно, или какъв тип са те? Постоянно ли се взимат или пак така можем просто да подпомогнем организма временно? Да, има. Една част от тях са адаптогените, за които говорихме. Те адаптират тялото към всякакъв вид стрес, физически, психически, но хубаво е да се употребяват и вещества, добавки, които създават условия за производството на повече серотонин и оттам допамин. Това са така наречените допаминови фактори и най-известният от тях е триптофан, който може да се намери във форма 5-хидрокситриптофан. Той се обозначава като 5-HTP, 5-HTP. Това е една хранителна добавка, която не знам дали не я забраниха наскоро, но все още може да се намери на пазара и в интернет. Защо пък я забраняват? Защо трябва човек да си купува антидепресанти? И много е важно това да го отбележим, защото ти като казваш, забраниха я наскоро и хората ще си кажат, ето защо ни препоръчва тук някакви забранени вещества, а всъщност това е една хубава добавка, която за да може да пием антидепресанти, химични и там други. Но дори да се употребява обикновен триптофан, той пак върши добра работа. На второ място слагам една аминокиселина, която се нарича габа. Габата се употребява преди сън. Това осигурява спокоен сън. От една страна, от друга страна също е фактор за производството на повече серотонин. Вие знаете, серотонин е един ензим, един хормон, който създава чувство на спокойствие, щастие, топлина, весело настроение и така. Това можем да си го осигурим с габа. Обаче габа съм срещала с огромна разлика в цените. Има ли значение каква габа? Той там има синтетична, естествена, с различен произход. Каква да търсим? По принцип търсете габа на реномирани марки. Няма да споменавам, за да не правя реклами, но на реномирани марки. Ако видите, че да речем 50 дози габа ви струват 5 лева, там няма никой. Да не вярваме. Там няма никой. Има такива наистина ефтини предложения, които изглеждат подозрителни. Там няма никой. Хубаво е, има едно вещество, има една билка, която се нарича пасифлора. Тя се употребява също преди сън, осигурява спокоен сън, намалява сърдечния ритъм в границите на нормалното. В смисъл, не може да ви падне кръв на толкова много, че да ви стане зле. Успокоява сърдечния ритъм, може да бъде комбинирана с мента, глук и валериана или само с глук. Също много добра комбинация пасифлора и глук. Хубаво е да прибавите около 3 до 5 мг мелатонин в тази комбинация преди сън. Но той има хранителни добавки, аз съм виждала при теб, които са и в готова комбинация с тези. Има, да. С тези всички, които изреждаш, включително и ашваганда. Ашваганда сега стана много модерна. Да кажем малко повече за нея. Защо, с какво е тя полезна, с какво допринася и защо стана толкова популярна, как въздейства? Ашвагандата е женшиноид, така наречен индийски женшен. Ашвагандата не е много откритие, просто стана малко по-популярна заради едно изследване, което доказа, че увеличава нивата на тестостерон с 15-17%. Но ашвагандата се употребява винаги и това, че повишава нивата на тестостерон е последния ефект, който трябва да се търси като цяло. Ашвагандата регулира метаболизма, поддържайки го правилен. Ако сте с забавена обмяна на вещества, те леко ще я повиши. Ако сте с много бърза обмяна на веществата, да речем, имате проблем с щитовидната жлеза, когато има хиперфункция и ви поддържа обмяната бърза, и имате сърцебиене, тахикардии и изпитвате една постоянна напрегнатост, тогава пък ще се почувствате по-добре. Ашвагандата действа добре на цялата кръвоносна система
и действа като антиоксидант. Освен всичко това, някои твърдят, че действа добре на простатата при мъжете, но за това не съм много сигурен. Но в общи линии ашвагандата става модерна заради това изследване, че повишава нивата на тестостерон. В момента всеки младеж търси ашваганда. Дори да не му повиши нивата на тестостерона, което е вероятно да се случи, да, няма да му навреди, да, човек се чувства по-добре винаги. Може да е в комбинация с други женшиноиди, с китайски женшен, с сибирски женшен, но може да се употребява и самостоятелно. Но действа добре и винаги. За тази депресия и тревожност. Винаги, да. Това всъщност... Тя адаптира към всякакъв вид стрес, както психически, така и физически. Да. Факт. И много важен въпрос. Как да ги приемаме тези хранителни добавки? Защото ето аз сега сещам, познавам жена, която взима от години вече ашваганда, така и смята, че се чувства прекрасно. Тя я взима постоянно, всяка вечер. Как се прилагат хранителните добавки? Как е добре да... Защото знаем, че тъй като повечето са на естествена основа, действат чрез натрупване. Така ли е? Как действат и как да ги приемаме? Постоянно ли трябва да ги взимаме? Или все пак само от време на време с почивки? Как се прилагат? Първо, не постоянно. Защото ако приемате едно вещество постоянно, ще станете резистентни към него и просто няма да работи. Хубаво е адаптогените да се приемат около месец, след това се прави една седмица почивка, след това още един месец, след това 2 месеца почивка. Така е добре да се приемат адаптогените и стимулация и веществата, които стимулират разни хормони. Но без почивка някак си не е добре. Можете да приемате витаминно-минерални комплекси без почивки, което пак не е много добре, но защото там да речем имаме голям разход на минерали, да речем ако се потите повече, ако извършите тежка физическа работа, ако работите в агресивна среда и така нататък. Там да, може да приемате минерални състави, витаминно-минерални състави непрекъснато. Но вещества, които адаптират, те просто ще спрат да адаптират. И ще влезете в едно такова плацебо, което пак е нещо, в крайна сметка, но няма да е истинското действие на тази билка. Много важни уточнения, много важни препоръки, които можем да имаме предвид, но ние, разбира се, няма как да запомним всичко. Наистина има огромно разнообразие и огромни възможности да си помогнем. Пак казваме, всичко това, идеята на хранителните добавки е да си помогнем на организма да се справя сам. Това не са лекарства. Точно така. Значи, всичко е това са добавки. Това са добавки към всичко останало. Те не са вълшебни. Всичко, което човек трябва да направи е сам. Не лекарства, не добавки, никакви чужди мнения и така. Ако искате да бъдете здрав, просто искайте да бъдете здрав. Ако сутринта се събудите и кажете, аз съм болен, край, днеска няма да отида никъде, няма да излизам, да, ще бъдете болен, това е вашето желание. Ако искате да бъдете здрав, в момента, когато се събудите сутринта, поемете дълбоко въздух и кажете, днеска е един прекрасен ден, аз съм здрав, заредете тялото си с мисълта, че сте здрав и просто сте здрав. Прекрасен съвет по темата ни и така към финал на нашето предаване. Можем да направим сами много за себе си и без, каза самият Станимир Жеков, и без хранителни добавки. Хранителните добавки могат да ни помагат, разбира се, и много могат да ни подпомогнат и физическото, и психическото състояние, както е по темата ни, и за зимната депресия, тревожност и стрес, които са неизбежни именно заради по-мрачните дни, заради по-затворения начин на живот в домовете ни и по много други причини, и заради храната. Но можем да направим и много други неща в допълнение. И ето чухме и от Станимир повече движение, повече дишане. Осъзнато, лечебното дишане пък е съвсем вече друго. Там наистина трябва повече усилие да прочетем, да научим повече. Но всъщност и
можем да направим и друго нещо. Понеже всичко е индивидуално, да отидем, да се срещнем с Станимир и да го разпитаме на място според нашето състояние в момента, както правят много хора, според това как се чувстваме, да получим помощ и подкрепа на място при него. Той си има такъв център за хранителни добавки, където винаги ще получите здравословен съвет. Много ти благодаря, че беше отново гост в студиото, за да се подготвим и тялом, и духом, защото много е важно, че обръщаш внимание именно и на това, на вътрешната ни настройка, на това как от сутринта трябва да се усмихнем и да се чувстваме добре. И аз благодаря, че бяхме заедно и бъдете здрави! Да бъдем здрави. Бъдете здрави. Пожелаваме на всички, които гледат телевизия Канал 0 и които ни слушат по Радио Мая. Предаването, разбира се, ще бъде качено и на нашия YouTube канал, Канал 0 Бургас, което вече има хиляди последователи. Гледайте го, можете да научите много от нас. Довиждане до утре в 8.